Здравейте, хора! В днешното видео ще направим предизвикателство с храна. Ние си го измислихме това. Да. Не знаем дали има друго видео. Ако има такова, не искаме да копираме никой. И идеята на това клипче, тук сме написали 8 листчета има ето тук. Всяка ще тегли по 4, ще се редуваме. И са написани храни, които да смесим. Да, те и са тук са... Да. тук искате ще... Не дей показвай. Не дей. Ей, тук. Стига. Да. И давай. Ти тегли. Не, дай да играем камък ножица хартия. Без камък ножица. Добре, давай. Те няма нужда да си затваряш очите. Значи... Какво ти е твоето? Да смеса... какао, сол и картофче. Сос. Да. Сос. Да, Какао, сос. Донесе ли соса? Ето ги. Тук е сос за дюнер. Такъв. Да. И картофки има тук. Да. Давай смесвай. Какаото къде е? Какао. Ето го тук съм го приготвила, иначе беше в голям пакет. Леко. Само да не се разсипе, защото... То се разсипа. Карай. Добре. Аз ще го събера така. С помощта на тази лъжичка. Да, давай. Взимам малко от какаото. Взимай. Сосче вземи. Едно картофче. Не е нужно да изяждаш всичко, защото това е гадно. Ще си разчупа малко, защото това не е много. И какаото е много. Толкова стига. Не е нужно да го изяжда цялото какао, защото не е чак толкова хубаво. Добре. Вземи още малко сос, иначе ще е много гадно това какао. После покажи. Как изглежда. По-близо покажи, да се види. Леко, че сипеш какао. Айде, яш. Не е нужно цялото. Ако искаш... Къде щях да го плюя, бе? Ето тук отстрани на чиниката. Ето тук от тази страна. Ако искаш, само леко с езика близни какао и изяш картофчета. От мен да мине. Не за по-смело. Яш картофа! И какъв е вкуса? Сладко, солен, не е гадно, ама... Добре, айде, аз съм. Да ги разбъркаме. Не. Тегли? Добре. Да. Видим какво е дано да не е някоя гадария. Какво е? Мандарина и сметана. Айде, мандарина, затова сметаната е така. ще променим малко, така. Да, ето взех си едно парченце. Ето. Оставям другата половина тук. Толкова беше мандарина и сметана. Ето, не, аз така ще направя. Добре. Давай, ето чеченята. Ето. Едва ли ще изплюя. Вкусно е. Но сметаната не е гадна. Да. Добре. И двете не бяха. Чакай, че има костилка. Добре, давай. Тегля. Тегля. Я да видим какво ти е. Най-хубавото! Сметана и захар. Обожавам го, това е най-хубавото. Така, къде е сметанката? Ето е захарта. В момент само да си измия лъжицата. И сметаната. Да, така, измисля. Така, ето е сметаната. На борчворе. Да. Това е най-хубавата сметана, да ви кажа. Първо трябваше да вземеш сметаната, после захарта. Аз е така ще направя. Взимам... Разсипах малка маса. Се разсипам. Е така. Сметана и захар. Много е хубаво. Сега това го изчисти. Карай от тия страни ще взимаш. Не е това. Е това. Където го разсипа. Аз хапнах малко захар.
Танта. Аз съм. Опа, не изгоних отвънка. Те остават... О, те остават 5. Остават 5. Карай! Как? Какво? 2 ти, 2 аз, едното. Но вкарай, продължавай. Добре. Това. Прясно мляко и сол. Значи, прясно мляко. Пак набор. Не, това не бере. Взимай лъжицата. Дай, ще как? сипам мъничко. Съвсем малко, аз мразя прясно мляко. Знам. Тя много мрази. Какво беше и сол? Чакай. Още на капка. Това няма цялото. И сипи го малко. Чакай! Стоп! И толкова. Толкова. Кай малко султа. Леко, че ще го изсипа, дай. Внимавай да не ме буташ. Чакай, аз няма да те бутам. Ти дръж, защото малко си го. То нищо не пуска. Сега. Ама, това... Ти сипа адски много сол. И това отстрани само, не цялото. Така. Това е вратително. Мога е гадно, нещо колко е солено. И сипи го вътре. Цялото. Не, ще го измия. Добре. Добре. Да, готови сме. Сега аз теглям. Да. Те остават още 4. 2 за нея и 2 за мен. Канела и сол. Отврат. Взимам канелата. Някой звъни. Така, канелата. Ще сипа съвсем мъничко, защото е отвратително. Сега. Толкова ли бе? Това... Добре, да сложи още. Аз ще сложа сол. Айде. Готово е. Аз ще сложа сол. Аз съвсем малко сложи към... Първо ще сложа в ръката сол, защото ти на мен адски много ми сипа. Това няма всичкото да ти го слага. Ето това сол. Малко добре. Къде е това? С помощ на една фуркета. Само буташ нещата. Така, бъркаме. Айде ти го размърдаш. Айде. Готово. На здраве. Чирс. Не плюй. Дръж. Преглъщай. Гадост. И моето беше отвратително, ама... Айде, аз съм. И ти остават 2. Едно за теб и едно за мен. Айде, че видеото вече стана много дълго. Айде. Кисел сос и захар. Значи, това е сос от нар. Не знам какъв е някакъв. От нар и захар. Ето че да. Фушичета. Аз ще държа. Принцип обичам нар. Съвсем малко, защото това е малко такова. Давай, той идва. И... Стоп! На капчица. Да. Така и съвсем малко. Я ми служи своята лъжица захар. Не, сложи. И така ще си повишат пръстите. Много захар. Малко повече захар. Никой ще дойде, спре. Не дей. Чакай още малко. Добре. Не дей, че ще падне и тогава. Айде. Дай да разбъркам малко тук. Това е бая кисело. Искам още захар. Аз го пробвах бая кисело. Ще не го снима, бе. Кое да снимам? Чакай, аз трябва още захар да си сложа. И да, това стана.
Няма всичкото. Не е гадно. Все едно ям нар и захар. Доза лепна. Айде. Айде. Вкусна е. Айде, стига си го облизала. Айде. Сега аз стегля. Едно. Така. Така. Много вкусно. И още едно за нея. Да. Ей там. Какво е това? Вода и мед. Най-гадното. Ето е водичката, ще сипа. Много вода има. Нищо ти няма на лъжецата. Облежия и готово. Изтрия с ето Не, спокойно, спокойно. Дечи. Съвсем маничко, ето аз от чашата сипам, но съвсем маничко. Между другото, едно момиче, Теодора се казваше, но и забравих фамилията. Ни посъветва да направим daily vlog, но тъй като вън е много студено и не ходим никъде в момента, да. Не може, навън да е зима. Направим, да. Да е зима. Всеки знае, че е зима, има зима сняг. Има много сняг и е студено. Аз ще взема една фиба обаче, за да малко медец ще взема. Ти повече вода ще сложиш, отколкото медец. Давай по-бързо, защото видеото стана Залепо на 12 минути вече. Ръка. Така миши. То няма да може да. То зацепи ме. Не, меда остана в фибата. Чакай. Това няма как да се направи. Чакай. Не се ли сещаш с лъжичета да вземеш мед? Не, така няма да стане. Ето пада. Ето. Айде по-бързо. То пада. Айде лапай го. Той да бъркаш. Вода и мед, нищо гадно. Айде аз съм. То последното. Нищо. Така, значи, моето е сол и кисело млекце. Ето го киселото мляко на Баш Дария. най-гадното ми се падна на мен. Така, малко млекце. Дръж тази лъжица маничко. Да ще сложа солта в ръката. Въй, без Силвия. Няма цялата да го сипеш, нали? Не, много ясно. Даже. Да, лапай го. Лапай го, бе! Избутай ми го от ръката това. Айде. Не, трябва да го обмеша. Така. Още малко млеко, защото е много гадно. О, Не, това мляко не може. Така малко съм. То по принцип мляко и сол не е гадно. Честно казано. Даже... наближи го, бе! Само да те е по-солено. Да, обикновено мляко съм че солено. Да, много сол сложих. Да, и това беше предизвикателството с храна. Да, Дано да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се Не забравяйте да се абонирайте. абонирате, да. И пишете коментарите за въпроси. Да, между другото, ще направим daily vlog, но не знам Някой точно друг кога. път, когато са стопли. Защото сега много студено. И така, това беше от нас. Чао! Чао!